И вие ли ще реагирате така, ако стъклата на моста, по който ходите, започват да се пукат под краката ви? А бихте ли се осмелили да застанете точно в центъра на най-новият мост чудо на Китай? Днес ще разгледаме едни от най-невероятните инженерни чудеса на нашата планета, а именно мостовете, и ще се запитаме, има ли такива, по които минаването е просто абсурдно? Като например, ето този с водопад по средата, чиито води падат върху пропаст висока колкото две Айфелови кули. Или пък ето този с доста уредели дъски върху буйна река. Да започваме. Стъклените мостове. Бихте ли наистина се осмелили да преминете по мост, чиято настилка е изцяло от стъкло и под вас зее бездна от стотици метри? Ама искам да ми кажете честно. Накрая да не стане, много съм отворен, ще мина без проблеми и да минават като ето този. Тъй като хората наистина са се плашили до смърт и отказвали да минават, китайци решили да карат коли по него, за да демонстрират, че е безопасен. Стъклените мостове на Китай се превърнаха в едни от най-вълнуващите туристически атракции на света, които съчетават архитектурна красота и известна доза адреналин. Един от най-впечатляващите е Жанг Яже Глас Бридж. Не знам дали го казвам правилно. Той е с дължина от около 430 метра и височина над 300 метра. Този мост, освен екстремно преживяване, предлага и спираща дъха гледка към величествения каньон и околните планини, които са вдъхновили света на филма Аватар. Не по-малко известен обаче е и East Taihang Glass Walk, който се намира в планината Тайхан, отново в Китай. Мостът е прочут не само с красотата си, но и с уникалния ефект на пукащо се стъкло, който направо смразява нищо неподозиращите туристи. Той създава оптична илюзия, която кара дори най-смелите минувачи да настръхнат. А хората, които не знаят за ефекта, направо изпадат в паника. Това реално са прозрачни LED екрани, поставени на определени места и при натиск започват уж да се пукат. А по-страхливите буквално пълзят от страх. Мостът Жак Шабан Делмас. На пръв поглед мащабен, но пък доста обикновено изглеждащ мост, макар наистина под някои ъгли да изглежда футуристично. Това, с което впечатлява обаче, е нещо съвсем различно. Централната му платформа се вдига с цели 60 метра, за да пропусне огромните кораби, движещи се по реката. Мостът се намира в Бордо, Франция и се смята за най-високият подемно подвижен мост в цяла Европа. Построен е над река Гарона и свързва двата бряга на града по един наистина впечатляващ начин. Най-интересното е, че целият процес по повдигането изглежда наистина невероятно. То е супер плавно и прецизно и не случайно постоянно се събират хора да го наблюдават. През нощта мостът се осветява в различни цветове, които отразяват сезона или пък специални събития. Често става части от тържествена хореография с фойерверки, като в случая е водопад от искри. Жак Шабан Делмас не е просто транспортно съоръжение, а се превърна в истинска атракция и символ на модерния Бордо. Мостът Хусаини. Този висящ мост в Пакистан се води като най-страховитият от този тип в целия свят. Както виждате, не е много висок, но пък разстоянието между дъските при ходене е истинско предизвикателство. Този мост не е някакъв маркетингов трик за привличане на екстремни туристи. Той реално си се използва от жителите на населените места в близост. Конструкцията му е изградена на около 30 метра над земята от тънки дървени дъски и въжета, които на места изглеждат сякаш висят на чист късмет. Мостът иначе е дълъг около 150 метра, а под него минава бурната понякога река Хунза. Има моменти, в които вятърът го поклаща толкова силно, че преминаването е опасно за живота. Трябва обаче да си признаем, че природата там е наистина красива. А за по-смелите се предлага и зимен преход. Ако пък искате да изпитате наслада и същевременно да се докоснете до природата през зимата, направете го с витамините ми води Клашвит. Вече с 4 уникални вкуса, пълни с натурални съставки и екстракти и са налични по магазините. Опитайте и си кажете мнението. Небесният мост Лангкави.
За Лангау и Скайбридж казват, че те хваща неподготвен още от момента, в който го видиш. Първо трябва да се изкачиш нагоре с кабинков лифт, който се казва Sky Cup и се издига, както виждате, под много сериозен ъгъл, което също е леко страшно. Гледките към близките острови от него несъмнено са прекрасни. Но още преди да направите първата крачка, адреналина ще стигне до темето ви. Лангау и Скайбридж е извит 125 метров пешеходен мост, окачен само на един единствен пилон. Построен е на височина от около 660 метра над морското равнище и е известен с характерната си форма, като някои го оприличават на змия. Настилката му е разделена на секции, като няколко от тях естествено са със стъклен под по подобие на китайските. Тук обаче през тях се вижда гъстата джунгла и много хора отказват да преминат по моста, именно заради стъклата под краката си. Мостът свързва две точки от върха на планината Гунунг Мат Чичанг и се превръща във все по-посещавана туристическа атракция. За съжаление, доста често има мъгли заради влажността и е добре да се проверява преди посещение, защото билетът струва 130 лева на човек. А ако ви хване и някоя буря, става доста ветровито, че дори и опасно. Титлис Клиф Уолк. От Азия най-накрая се прехвърляме в Европа, и по-точно Швейцария, където се намира най-високо разположеният висящ мост на континента. Титлис Клиф Уолк се издига на внушителните 3000 метра надморска височина. Той се намира точно на върха наречен Титлис, сред снеговете на красивите Алпи и комуникационната кула, а до него се стига през внушителен ледников тунел. Мостът иначе е една тясна 100 метрова метална пътека, опъната над пропаст с височина от около 500 метра. Съоръжението буквално виси на отвесните склонове, а температурите понякога падат до минус 20 градуса. Мостът е доста стабилен и ограден с мрежа, но вятърът често го кара леко да се поклаща, добавяйки още една доза адреналин към преживяването. Когато обаче вятърът стане прекалено силен, мостът се затваря задължително за безопасност. Инженерите са направили подът като решетка и през нея много ясно се вижда огромната пропаст, зейнала отдолу. В ясни дни обаче гледката абсолютно си заслужава. Цяла снежна панорама, облаци и безкрайна белота. Има ли мъгла обаче, усещането е като да вървите по мост в небето, който сякаш води към нищото. НЛО мостът. Тук, скъпи приятели, виждаме не един, не два, а цели 4 свързани моста, които се извисяват над живописната долина Хайджайголу и се кръстосват високо над земята. Както се досещате, отново е в Китай и е най-новото архитектурно чудо на страната. Представлява четворна стъклена конструкция с обща дължина от над 1 км и най-впечатляващото отново е, че може да видите всичко под краката си. Най-ефектният елемент е кръглата платформа в пресечната точка на мостовете, приличаща на кацнала летяща чиния. Оттам се разкрива панорамна гледка към зелените склонове и реката в дъното на долината, а прозрачният пот кара хората да се чувстват така, сякаш наистина те отвличат извънземни. Мостовете са проектирани да издържат супер силен вятър и екстремно натоварване, а стъклата са многопластови и мега подсилени. Въпреки това, хората разказват, че преживяването е пълно с адреналин. Всеки звук и скърцане от крачките напред те карали да пристъпваш една идея по-внимателно. НЛО мостът е открит преди 2 години и бързо се превръща в магнит за туристи, търсещи необичайно приключение. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре в подкрепа на видеото и да продължаваме с още по-откачените мостове на планетата. Мостът Руи. Този мост е един от най-ефектните пешеходни мостове, които съчетават инженерна гениалност и доста артистичен и разчупен стил. Разположен е в супер живописната местност Шенсянцзю в Китай и е проектиран във формата на традиционния китайски скиптър Жио, който носи късмет и хармония. Конструкцията му се състои от 3 отделни вълнообразно извити пътеки, които се преплитат една върху друга, създавайки впечатление за надграждаща се спирала. Част от настилката естествено отново е изработена от стъкло,
което засилва усещането, че се движиш по въздух над пропастта. Всъщност, мостът се издига на повече от 140 метра над долината и предлага панорама към стръмни скали, гъсти гори и почти постоянно преминаващи облаци. Открит е през 2020 година, а проектът е дело на инженерът Хъ Юн Чан, който между другото е известен с участието си в проектирането и на китайския олимпийски стадион Птиче гнездо, което виждате до мен, а той има наистина впечатляващи елементи във фасадата си. Посетителите го описват като най-сюрреалистичният мост в света, който сякаш се огъва във въздуха, а вече над 200 000 души са минали по него. Живите мостове. Тези мостове на вашите екрани не са изградени по начините, по които сме свикнали, от бетон, стомана или пък дърво. Те, скъпи приятели, са отгледани от живи корени. Всички казват, че живите мостове на Мехалая, разположени в североизточна Индия, представляват едно от най-впечатляващите взаимодействия между човек и природа. Изобретатели са местното племе Кхаси, които използват надземните корени на така нареченият каучуков фикус, които са едновременно гъвкави и изключително здрави. Корените се насочват през бамбукови тръби, каменни опори или специално изградени коридори, докато достигнат до отсрещния бряг на реката. Изграждането на един такъв мост не става за дни или месеци, а често отнема между 15 и 20 години, докато корените се вплетат и укрепнат достатъчно, за да издържат ежедневна употреба. За разлика от обикновените мостове, които се рушат с времето, живите мостове правят точно обратното. Колкото повече напредва то, толкова по-здрави стават те, защото корените продължават да растат и да се сплитат. Някои от тези живи конструкции са на повече от 100 години. Най-известният пример е двуетажният жив мост в Чарапунджи. Той е истинско природно човешко чудо, което изглежда като изваяно от приказка. Между другото, всяка година жители от племето отиват да проверят здравината и да вплитат още корени в моста. Знаехте ли обаче, че вие може да се вплетете в супер ниски цени, изписвайки в браузъра си ozon.bg/clash. Цъкнете го и вижте какви оферти сме ви подготвили и използвайки моя линк преди всяка покупка оттам, помагате много на канала, за което ви благодаря. Пък и в Ozon иначе може да откриете новата ми настолна образователна игра 19, както и всичките ми книги. Идете и ги разгледайте. Златният мост. Вече съм ви показвал този мост в фактите за Виетнам, но просто нямаше как да го подминам и тук, защото е наистина уникален. Става дума за прочутия вече Golden Bridge, който е разположен в курорта Bana Hills. Той се извисява на над 1400 метра над морска височина и сякаш се носи във въздуха. Поддържан е от две гигантски каменни ръце, които символизират ръцете на боговете, и го държат като златна лента, която свързва небето и земята. Мостът е открит през 2018 и неочаквано се превръща в една от най-разпознаваемите забележителности на Виетнам. Дълъг е около 150 метра и предлага красива панорама към зелените планински хълмове, които обаче често не се виждат заради облаците. Както сигурно забелязвате, няма никаква случайност това, че тази атракция се превърна в най-сниманото нещо в социалните мрежи в цял Виетнам. За съжаление, почти винаги е претъпкан от хора, което отнема леко от магията му, но дори това не може да скрие невероятната му красота. Най-дългият мост. Това на вашите екрани е зрелищно дългият мост над американското езеро Pontchartrain, който продължава цели 39 км в почти права линия. Наистина е впечатляващ, гледките са уникални, но пък далеч не е най-дългия, даже е в пъти по-къс от него. Запознайте се с Данян Куншан, който е железопътен и е с дължина от 164 км. В един кадър едва се събира малка част от него, но е признат от Гинес за най-дългия мост в света. Ако още не сте се сетили, намира се в Китай и е струвал 8,5 милиарда за да се построи. До мащабния проект се стигнало, след като китайците искали да свържат Шанхай с Нанджинг, който искали да развият като регион. На моменти има и автомобилни платна, но в по-голямата си част е само за високоскоростен влак между градовете. Новият най-висок мост в света.
Завършваме с последното, поне за сега, инженерно чудо на братята китайци, което беше пуснато в експлоатация тази година. Мостът над каньон Хуадзян в провинция Гуайджоу официално се превърна в най-високия мост в света, като се издига на около 625 метра над долината на река Бейпан. Това, скъпи приятели, е височина колкото две Айфелови кули една върху друга. Самият мост е почти 3 км дълъг, а участъкът между двете основни кули достига до впечатляващите 1420 метра. Новата конструкция съкращава пътуването през труднодостъпния каньон от 2 часа до едва 2 минути. Супер впечатляващ е и огромният водопад, който се пуска от моста над каньона и вечер се превръща в светлинно шоу. Освен като архитектурен шедьовър и нещо, което облекчава пътната мрежа, мостът е проектиран и като туристическа атракция. Той включва стъклени площадки за наблюдение, кафе с гледка към облаците и съоръжение за екстремни спортове. Ако искате да видите и други мегапроекти, които обаче са се сгромолясали с трясък, цъкнете на ето тази картичка. Аз ще ви очаквам направо там.